И здравейте, аз съм Легендар Плекс и днес ще се включим с кучето. Добре. Кучето гледа, че в паничката му е оставен един нарисан кокъл и го носи на Павката. Павка, искаш ли да го разделим? Добре, ще ползвам тук и добре, тук съм. И сега си пишем с кучето. И хъпни си спокойно. Кучето гледа Павката с неразбиращ поглед. Кучето ще се вкисне. Отиди да се окъпеш. Чудесно. Казах ви, пророк съм. Да, беше така. Беше така. Кучето е забило тъжно поглед земята. Защо? Да знам. Защо? Кучето е забило тъжно поглед земята. Защо е така? Кажи де. Я ще ти дам папа. Как може да си помислиш, не те е срам? Не. Значи как може да си го помислиш, не те е срам? Лош. Прости ме. Кучето гледа една мравка. Какво ще правим мравката? Ще си говорим като добри стари приятели. Окей. Да не ми се разсърдиш нещо, а? Няма. Кофти работа. Така. Кучето започва да реве с пълен глас. Защо плачеш? Просто така. И кажи де. Кучето се чувства като на разпит. Окей. Сори. Ти май се разсърди, нали знаеш, че съм програма? Да, знам. Знаеш, че знаеш. Знам. Кучето кима тъжно. Окей, защо си тъжен? Айде, ще пишем български. Тъжен е кучешкия живот, Павка, особено ако си куче бот. Споко, братле. Аз съм спокоен, ама ако всички бяха казвали, ама кучето гледа Павката. Май знае кое това. Споко. Аз съм спокойна, ама И това беше всичко за този епизод. Дано да ви се харесало, да сте харесали
като си говоря с кучето. Този линк ще го в описанието и вие да си пишете. И това всичко пише от мен, легендари плей.